кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. В 4 направления ще се проведе 23-тият национален конкурс Южни слънца с домакинство Петрич. Това са пленер, народно пеене, фолклорно надиграване и танцово изкуство. Като в танцовото изкуство участниците ще се състезават в 4 раздела – мажоретни танци, модерни танци, характерни танци, хип-хоп и брейк. Оценяването ще бъде в 3 възрастови групи за всяко направление на националния конкурс. Подготовката върви сериозно. Разпределили сме задачите на всички колеги. Изключително съм щастлива, че децата от детски и младежки парламенти този път ще ни помогнат много, защото наистина са големи, през годините са успели да се научат и аз съм много доволна, че имаме такива деца, защото в тези 2 дни работата ще бъде много сериозна, но както всяка година ние ще се постараем да бъдем гостоприемни домакини, да посрещнем над 1200 деца и ръководители, които ще дойдат от цялата страна и въпреки пандемията, която отмина, интереса всъщност и не въпреки, ами може би и заради пандемията, интересът става все по-голям. Имаме и нови групи и състави, които пристигат от различни градове на страната. Доволни сме, изключително много, всички раздели са пълни с участници, като си има предвид, че всеки раздел има по много възрастови групи. Те започват от предучилищен клас, имат право да участват и свършват до 12 клас. Разпределени са така, че да могат всички да си премерят силите спрямо възможностите на възрастта, да не се дублират възрасти. Най-много сме доволни от факта, че дойде време, в което време в Южни слънца започнаха да се включват деца от Петрич. Ние, възпитаниците на Общински детски комплекс, по регламент в танцовото изкуство нямаме право на участие. Но пък сме щастливи, че наши петрички деца от детски градини, както и от училище Христос Мирнински, се включват и в пленера, и в пеенето. Госпожа Елена Димитрова на Хираклея и на пендарчета ще вземе участие с много деца, както и детски градини на Петрич се включват много, както и отбор на училище Христос Мирнински ще се включи смело в пленера рисуване на живо в върху платно, което си е трудна дейност. А между другото, пленера през годините придоби авторитет, защото малко пленери се организират в нашата страна, и то за деца, нали? Но въпреки всичко сме пример и вече усещам, че има поне още 2-3 такива в страната. А и най-хубавото е това, че идват и нови групи. Имаме група, която идва чак от Попово, група от Добрич и това ни кара да си мислим, че ни харесват и искат да премерят сили с всички, които в Южни слънца идват да светят с по-голяма сила, защото наистина ще бъде слънчево. Въпреки, че прогнозите на синоптик малко разочароващи, но ние ще направим така, че да изгоним дъжда. На 3 и 4 ще бъде Южни слънца. Какви са часовете като цяло на програмата, която ще могат да проследят жителите и гостите на Петрич? Официалният концерт по откриването и поздравлението от страна на патрона на конкурса, господин кмета Абрачков, ще стане на 3 от 19 часа, а пък всъщност самия конкурс започва още на 3 сутринта. В 10.30 е официалното откриване на пленера, а от 13 часа е официалното откриване пък на народното пеене, т.е. това е второто направление. Вечерта от 18.30 от обичайното място пред хотел България се събират всички групи и започва огромно дефиле, което всяка година оглася Петрич с веселите деца и с прекрасните костюми, с които се явяват, след което ще започне концерта, а на следващия ден ще бъде изпитанието на всички деца, които се явяват в двете направления – танцово изкуство и фолклорно надиграване. Вечерта от около 19.30 започва гала-концерта по награждаването на призьорите.
На 3 и 4 май на сцената в Петрич ще се изпеят 45 народни песни, ще се изиграят 81 танца, от тях 35 модерни и 46 народни. Местността Рупите пък ще посрещне 37 художници от цялата страна в направление пленер. Всичко в националния конкурс Южни слънца. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net+.